Привет от Пукон, ден 63 на моето пътуване в Южна Америка. Днес е 3 март, понеделник, след празник. И днес пристигнах в Пукон от Пуерто Варас. Като сега излезах малко на разходка, бърза разходка, за да поразпитам за екскурзиите, от които се интересувам. Всъщност, интересувам се най-вече от изкачването на близкия вулкан, който, доколкото четох, преходът хич не е лек. 5 часа, само да се качиш до вулкана, до кратера. Но, на пръв поглед, има и супер много други екскурзии. Видях, че има нещо като аквапарк наблизко с минерална вода. Има много рафтинг. Има увеселителен парк, нещо като увеселителен парк с зиплайн. Въобще има и много магазини, ресторанти. Въобще градчето е малко, но пък е пълно с някакви неща, които да се видят и да се правят наблизко. Така че да, аз лично съм доста съм очарована, доста неочаквано, понеже на картата Пукон изглежда като доста малък град. Вижте, наблизо има и планини и вулкана би трябвало да се вижда от тук, но времето днес не е доста облачно, не е много приятно. Така че нищо не се вижда. Наблизко има и езеро. Сега, след като отида до една агенция, която предлага изкачване на вулкан тук има сладоледи. След нея ще отида към езерото, да видя и него. Трябва да има и плаж. Въобще всеки град наоколо е страхотна изненада. Толкова много неща могат да се правят и толкова са зелени и приятни градчетата. Вижте, има рози, заведения, ресторанти. Вижте колко е чисто и приятно за разходка. Тук мисля да остана някъде около 4 дни, нещо подобно. С удоволствие бих искала да остана повече, но за съжаление програмата за март месец наистина доста стабилно я напълних с Сантяго, Валпараизо, Бендоса, полет до Атакама. Вече си взех и полет до пустинята Атакама. Така че много смели планове имам за следващата седмица и няма да се задържа много тук. Ще видим едните дни какви ще ги сътворя, но за сега първи впечатления от Пукон са много добри. Между другото, наистина всеки втори магазин е за екскурзии. Не знам как да си избера агенция. Просто всички предлагат едно и също. Рафтинг, термални бани, каньонинг, вулкани, колело и така нататък. Наистина е доста трудно, но изглежда много модерно и явно доста известна туристическа дестинация е Пукон. Просто съм много изненадана колко много агенции за екскурзии има. И както мисля, че казах, градчето е доста чисто и има доста приятни и хубави ресторанчета. Замислих се и за рафтинг, честно казано. Казаха, че има тръгване и след обяд в 4 часа, така че това ме устройва след работа. Да, май се замислих за рафтинг утре, тъй като в среда може би ще е подходящо времето за вулкана. Да, ще видим. С наближаване към езерото има и много магазинчета за плажа. То не са чадъри, топки, пояси, бански. Да, има всичко тук в този град, в Пукон. Наистина има от всичко. Вижте колко е симпатично градчето. На Пукон не му липсват и парковете с храна, както и парковете за разходки. Вижте отсреща какъв симпатичен парк има. Наистина съм много впечатлена. А в края на улицата се вижда вече и езерото. Вижте панорама на района. Виждате планините, вулканите.
Ох, първи ден и вече ми се остава. Еха! Страхотно изглежда. Доколкото виждам, може и каяк да си вземете. Вау, вау, вау! Пукон направо те оставя без думи. Ще и пясъка е черен. Miren lo que quieres tirarse al suelo para agarrar. Отново кадри от парка, понеже съм наистина впечатлена от този град. Паркът е изключително приятен и красив. Има различни статуи, има столчета, където да си седнете. Вижте, човека си взел даже лаптопа и сигурно работи. Има си и места за деца, където да си поиграят. Има и туристически информационен център. Добре, наистина един час в града и Пукон със сигурност влиза в топ 5 места, на които съм посетила до този момент. Съвсем лесно и бързо. И тепърва ще се качва май нагоре. На тази погледната на юг трябва да се вижда и вулкана. Малко се вижда, според мен е там, малко сняг се вижда, но в момента се е скрил в облаците. Ще го видя идните дни. Това е иначе парка. Нарича се Пласа де Армас, като се запознах с едно момче, което е от Сантяго и каза, че във всеки град в Чили централният площад се нарича точно така Пласа де Армас. Което май е факт, защото в Чилуе, острова, който посетих вчера, също централният парк се казваше така, както и в Сантяго се казва така. Така че доста интересен факт. Продължавам с разходките. Много ми харесва и стила на самото градче. Много от местата са дървени. Охо, тук има пазар. Часът, между другото, някъде е около 7 вечерта. Чува се сирена. Не знам дали да се притеснявам с оглед на това, че сме до вулкан. Май спира сирената. Изкушавам се да седна в някое ресторанче. Как да не се изкушаваш? Вижте колко симпатични са всички ресторанти тук, наистина. Пукон право в десятката. Право в десятката. Аз не съм очаквала нещо подобно. На картата изглеждаше като наистина градче с 3 улици на кръст. Вижте, само
Сега ми направи впечатление как са надписани улиците. Вижте, има вулканче. Който работи в общината на Pucón, си е свършил много добре работата, наистина. Подарявам ви малко залезни гледки. Сряда в Pucón. Днес сме 5 март. Искам да ви покажа каква гледка се открива днес. Вулкана се вижда от целия град. Много е красиво. И ще ви разкажа какво свърших вчера, вторник, и днес, понеже имам доста за разказване. Междувременно вижте града. Много ми харесва тук. На съжаление, вече времето се разваля доста. Четвъртък и петък, т.е. утре и други ден, също ще е лошо времето. Така че сега отивам на плажа, малко да се насладя на хубавото време. Часът е около 6. И да, вижте отново, само малко едно дърво в момента е скрило вулкана, но да, страхотни гледки днес. Започвам с вчера. Вчера бях на рафтинг. И както между другото имаше супер много агенции, които предлагат рафтинг, така вчера след работа тръгнах да търся рафтинг за следобяда и изведнъж нямаше никъде места. В крайна сметка намерих, разбира се. Отидох на рафтинг, като сега ще ви кажа разликите, които аз забелязах между агенциите. Първо, като цени, видях, че цените са около 30-40 хиляди песос, като... Само секунда. Вижте отново вулкана. Като разлика, по-голяма разлика видях в това, че първо има различни нива на рафтинг. Има по-лесно и по-трудно ниво. Трето и четвърто. Четвъртото е по-трудно, като аз си избрах по-трудното. Четвърто не беше особено трудно. Ще ви покажа кадри. Беше забавно, разбира се. Продължи около 1 час, час и половина, може би. И да, нещо, което ви съветвам да попитате при агенциите е дали цената включва снимки и видео, тъй като това беше също една разлика, за която доста агенции не казват. В крайна сметка някакси попаднах на агенция, която включваше и видео и снимки, така че ще ви покажа кадри след малко. Но преди това, да, казвам да ви кажа всъщност, че тук мога да попитам също за... Да, разсеях се малко. Рафтинга включваше абсолютно всичко. Моя беше за 40 хиляди, т.е. което е 80 лева и е наблизко на около половин час от Pucón. И какво още? Забавно беше, паднах се с група от Виня Дел Мар, което е близко до Сантяго. Те обменихме контакти и се разбрахме да се видим, когато отида там, което ще е след около седмица. И сега ще ви покажа кадри от рафтинга, които засне самата агенция. Adelante. Vamos lado derecho, más fuerza.
piso, piso. Equipo, posiciones. Get out of the pool. Equipo, paddle up, remos arriba. Adelante. Та всъщност днес върнах се, днес бях там. Днес бях там. Сутринта, прехода, сутринта чакахме в 6:15 пред агенцията, като пак да ви разкажа разликите между агенциите. Всички агенции включват екипировка, т.е. трябва да ви дадат каска, пикел, котки, понеже ходите по сняг. И яке, панталони, обувки. И да, разбира се, съветвам да ги ползвате, както направих и аз, тъй като ще разберете защо. Ще ставате много мръсни, когато на връщане. Цената на изкачването с планински водач е около обикновено между 130-140, като видях и по-скъпи, около 150 и по-ефтини. Аз някак си намерих за 110 агенция, съвсем случайно. Та пътувах с тях, като нещо важно, което пак може би е като разлика между агенциите, е дали лифта е включен, понеже има лифт в началото, който може да ви спести около 5 км, доколкото разбрах. При нас не беше включен, който искаше може да го вземе. Аз лично ползвах лифта, който беше доста бавен и между другото не ви спесява кой знае колко денивелация. При нас половината група се качи на лифта, другата половина не и всъщност едната половина, която не ползваше лифта, винаги беше пристигнала по-рано от нас, на където се чакахме, точката, която се чакахме, и на качване, и на слизане. Така че не знам колко ви спестява. Самият лифт струваше 36 лева в двете посоки. Много интересно преживяване, разбира се. Прехода е сериозен, някъде около 4 часа се качвахме. Доста стръмно е. Както казах, ползват се и котки. И че хубаво. Ползват се котки, пикел. И какво ще мога да ви кажа? Да, 6:15 се чакахме, след което отидохме, той е близко, някъде на половин час от Покон, при лифта. Там се разделихме на който иска лифт, който не иска лифт. И след това се чакахме малко след лифта. Качихме се до вулкана, поснимахме, времето днес беше много хубаво и казаха, че от последната седмица насам, само днес е било хубаво времето. Както казах, есен е тук вече. И на слизане интересното беше, че слизахме по дупе по снега и дадоха ни, не се сещам на български как беше, това, което се слага под дупето, да се спускаш по снега, което ти спестихме сигурно 2 часа слизане, понеже през повечето време се спускахме по снега с това. Не беше окей да се снима, докато се спускаме, тъй като държите и пикел, понеже набирате скорост и трябва да може да спрете, ако наберете много скорост, понеже все пак си е доста стръмно и държите пикел, остре, нали, трябва да внимавате. Така че направих няколко видеа, но не успях да заснема аз как се спускам. И да, прибрахме се около 5 часа в Покон, като времето е страхотно и тъй като, както казах, утре и други ден е кофти време. Ще отидам сега към плажа, малко пак да се насладя на гледка и на почивка. И сега пък ще ви покажа кадри, които бяха заснети днес.
Okay. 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 И отново ви показвам гледката, понеже просто съм без думи. Да живееш тук и да гледаш вулкана пред тебе всеки ден. Невероятно. Много е хубаво, хората си излезнали навън, кафенца, сладоледи. Чудно. Плажът сигурно ще е пълен. Аз съм съвсем близко до него, някъде на около 5 минути. И искам да ви кажа, да, за утре планът ми е да отида на минерални бани, тъй като до Пукон има много, това не го знаех. Нали, не бях правила никакво проучване, освен че има вулкан наблизко. Има много минерални бани и това също е голяма разлика между агенциите тук. Те се наричат термас, като много от агенциите, вижте, има и магазинчета. Много от агенциите предлагат термас, обаче не ви казват за коя. А то има много минерални бани и трябва, доста е важно да разпитате за коя става въпрос, тъй като някои пишат, че са по-неподдържани, по-мръсни. Въпреки че нали, масово всички са много доволни и впечатлени, но все пак има разлика, поне има и разлика в цената. Например, има от 60 лева до 120 лева. И има и разлики в часовете, в които се отива. Например, има и нощни минерални бани. Видях, че някои агенции предлагат. Т.е. да отидете към 8 и да се върнете към 11 вечерта. Това забеляза като разлика. Много се изкушавам от най-известните, които са най-далече на 2 часа път от Пукон. Но се водят най-хубавите. Единственото нещо, което ме притеснява е, че се прибираме късно, някъде към 7:30, а ми се ще да хвана автобуса до Сантяго в 8:30, което си е, нали, както може да разберете, си е голям риск. Но да, пътувам ми се може би утре вечер към Сантяго, тъй като петък го дават лошо време. Така че да остана тук, ще си стоя в хостела. А пък в хостела навсякъде има табели. Днес ми направи впечатление, че след чекаут не може да останете в хостела. Това за първи път го виждам като практика в хостел. Никога до сега не съм имал някакъв проблем да остана в общите части и да си работя, да си гледам нещо и така нататък. Петък много няма смисъл да оставам, за съжаление. Ако беше хубаво времето, естествено щях да го прекарам навън, но не. И да, може би утре ми се пътува към Сантяго. Но е трудно да се вземе подобно решение, понеже 7:30, ако се прибера, може да закъсне и прибирането и така нататък. Нищо не се знае, както да, типично в мой стил. Ще е голям стрес до последния момент, най-вероятно. И да, сега отивам към плажа, ще ви покажа плажа. Подобно нещо не очаквах. Наистина не бях виждала до сега в Южна Америка. Но плажът е пълен с чадъри. Да, времето, разбира се, няма нищо общо с това от понеделник. Но да, има и шезлонг. Въобще всичко има. Там е оградено, може би, да се плува. Тук е за лодките. Не видях някъде надпис, но имам подозрение, че тук е оградено за деца. Понеже понеделник беше пълно с деца тук. Вау, вижте.
Много е хубаво Пукон. О, вижте, и вулкана се вижда от плажа до този хотел. Пукон наистина си заслужава. Като други екскурзии, които забелязах, имаше нещо, като казва се хидроспид. Това се изглеждаше също интересно. С пояс се пускате по река, бърза, доколкото видях. Това също изглеждаше доста забавно. И каньонинг, което е... Да, в каньон с река пак ходите. Но да, реших по-скоро да се спра на рафтинг, вулкан и минералните бани утре. Но да, утре ще ви казвам на какво съм се спряла. Също така на рафтинга се запознах с едно момче, мъж. Не беше в моята лодка, този, който водеше рафтинга, но като му казах, че съм от България, първият човек, който знае къде е България, обикновено тук винаги ме питат, то не знам, че е в Европа, ама къде точно е. Той, като му казах от България, ми каза, как си? И аз бях в шок. Та оказа се, че момчето е работило на Кресенското дефиле, пак с рафтинг се е занимавал. Да, разбрахме се евентуално, ако намерим и двамата време, да се видим в Пукон, въпреки че с моята малко промяна в плана, за да тръгна по-рано за Сантяго, може и да не успеем. Но да, това беше доста интересно. Човека беше от Мексико. Да, от Мексико. И да, работил в България и ще да го разпита малко повече за опита му в България, как се изкарал. Бил е преди COVID, някъде каза, около 2019-2018 мисля, че каза. Но в крайна сметка, ако не успеем да се видим, обменихме контакти и пак ще се чуваме със сигурност. Отивам малко да се излежавам на плажа и следващото включване ще е утре от минералните бани, след като избера на кои да отида. Грешка, включвам се преди това, преди утрешния ден, да ви покажа идилията на плажа. Аз съм си седнала. Не си взех бански, не знам защо, честно казано. Може би просто не очаквах, че хората ще са толкова на плажа. И да, ще си плуват. Така че мисля да запечатам. Първото ми топване в Южна Америка. Мисля, че никъде другаде не съм влизала във водата. Да, сега ще пробвам водата. Само кръченицата ще си топна, нищо повече. Уи! О, не, студенко е. Студенко е. Но си е доста освежаващо след един ден катерене по вулкани. Както казах, 4 часа се качвахме. Около час и половина слизахме надолу. Пукон. 10. Наистина, Пукон. Топ. Четвъртък, 6 март. Виждаме на какво приличам. И обяснявам защо. Бях в крайна сметка на спа. Естествено, избрах си това, което си бях харесала вчера. Той е най-далече, на около 2 часа от Пукон, като все пак има и други доста места по-близки. Но това най-много впечатлява. Сега ще ви покажа кадри с дизайн. Има 18 басейна с много топла вода. Има водопади. Много хубаво е направено. Наистина много хубаво е направено. Пътува се 2 часа в посока. Останахме там 3 и след това се върнахме отново към Пукон, като след обяда заваля много силен дъжд и въобще не е спирал. И да, докато се прибера после до моя хостел, реално останах вир вода и сега съм в автобуса до Сантяго. Сега ще ви покажа автобуса. Седалките са по-големички, така че ще се спи днеска. И какво още? Пътуването е около 10 часа. Сега е 8:30 и пристигам даже 11. Значи пристигам в 7 часа сутринта. Петък. И това беше от Пукон. Обещала съм ви да ви направя и един разбор на разходите през февруари месец. Сега набързо ще ги погледна и пак ще се включа.
направих разбора. Записах си направо да ви чета. Така. Февруари месец ще го сметна до 3 март някъде, тъй като не искам да разделям престоя в Пуерто Варас на половина, така че ще сметна и престоя в Пуерто Варас. Тоест в февруари месец включвам Ел Калафате, Ел Чалтен, Ел Болсон, Барилоче и Пуерто Варас в Чили. За тези места за около 30 дни някъде, 31, колкото минахме от някъде през някакво дърво с автобуса. За транспорт съм изхарчила 859 лева, в което се включват таксита, автобуси и така нататък. Естествено най-скъпия беше автобуса до Ел Болсон, около $200. За храна 673 лева, за нощувки 1067 лева, за екскурзии 498 и за други неща, в които се включват малки подаръци или примерно пране, 63 лева, което общо да излиза 3160 лева. Като въобще не съм се ограничавала. Ако сте гледали видеята, сте видяли, че то не бяха сладкарници, ресторанти, екскурзии. Наистина сумати турове се записах. Билетите за националните паркове също не бяха въобще ефтини в Аржентина. Автобуси, сменям градове и така нататък. Така че мисля, че разходът е доста добър. Може да споделите в коментари вие какво мислите. За един месец наистина обикалене, наистина страхотно обикалене и голям кеф, голямо щастие. Това беше февруари месец, страхотен месец пореден, много ми хареса. Вече сме в март, отивам към Сантяго и това беше от Поклон. За Поклон искам да кажа, че много ми хареса. Има толкова много неща, които могат да се правят. Остава ми се, наистина. Обаче времето е кофти, както споделих по-рано и няма много смисъл. По-добре да продължавам към Сантяго, да мина през посолството на Боливия, да кандидатствам за виза и така нататък. Има какво ще да правя. За следващите няколко седмици планувам Сантяго, Валпарисо, Виня Дел Мар, Мендоса и след което полет до пустинята Атакама, който си го взех вече. Това е. Така както казах, Поклон има много хубаво да се прави. Наблизко има други хубави кръчета, има минерални бани. Много ми хареса, много препоръчвам със сигурност това място, може би... не знам, трябва да направя някаква класация, кое най-много ми е харесало, но със сигурност е в топ 5. Със сигурност е в топ 5. Трудно ми е вече да правя класации, толкова много места ми харесаха. Това е от Поклон. Потеглям към Сантяго, лягам да пия, че съм доста уморена. И следващото видео от Сантяго ще може би към сряда, когато мисля да пътувам към Мендоса. Така че до скоро. Надявам се, че това видео ви е харесало също и поздрави от някъде между Поклон и Сантяго.